Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси. В тази сесия сме отделили малко повече внимание на техниката. Започвам с въпросите на инженер Веселин Василев, който първо се интересува от темата McLaren от 2003 година, McLaren MP4-18. Каква е била съдбата на този автомобил, реакциите във Формула 1. И следващият въпрос е свързан с това, кой според мен е най-бързия болид създаван във Формула 1. Не като чиста скорост, като най-добри времена на обиколка, като динамично притискане и всичко останало. Значи първо по въпроса за MP4-18, аз мисля, че ние правихме тогава много материали, колата беше много интересна, революционна. Adrian Newey имаше действително крайно оригинални решения по отношение на носа, аеродинамичното притискане. Страшно много компоненти бяха различни, но колата не успя да направи достатъчно много наброй равномерни и бързи обиколки, така че тима трябваше да изостави, а ресурсите, които бяха изразходвани за нея, бяха огромни. Мисля, че това е, може би, един от най-неуспешните проекти на Ньюи в цялата му кариера, макар че има и други. Сега напоследък покрай Red Bull започнаха да правят и подобен тип материали част от колегите. Що се отнася до това, кой е най-бързия болид създаван в Формула 1 като чиста скорост? Също мисля, че много трудно можем да отговорим на този въпрос. Значи, има серия от автомобили, които са пример за скорост, за ефективност. Не знам кой трябва да определим като най-бързия, не като като максимална скорост, а по-скоро като възможности за достигане на скорост в една обиколка. Може би Уилямс FW14 от 92 година на Найджел Менсъл с активното качване със сигурност. Феноменален болид беше McLaren MP44 Honda на Сена от 88 година. Ферарита на Шумахер от 2002 година. Нямам как да отговоря на подобен въпрос, като максимална мощност на двигателите. Пак се връщам към онази турбоера от 80-те години, когато двигателите надхвърляха 1400 конски сили в режим за работа в квалификациите. Нещо, което със сигурност няма да бъде достигнато скоро, поне по отношение на работата на двигателя с вътрешно горене сега, скоро, в близък план. Не знам, просто трудно ми е да отговоря на този въпрос. Следващия въпрос е на Георги Георгиев, който е също доста технически, който се интересува от батериите в тези нови задвижващи системи в Формула 1. Какъв тип са те? Дали са литиево-ионни? Да, литиево-ионни са. Много добре позиционирани в автомобилите, строго регламентирано на тяхното място и тегло. Практически са еднакви при всички отбори, като не знам какъв е електрически им капацитет, както ме пита Георги Георгиев, не можах да намеря дори такава информация. Единственото, което намерих, е, че максималното напрежение в системата е 1000 волта. Много интересна е цялата техника в това отношение във формулата, като за сега информацията не е много, просто мисля, че в следващите седмици, месеци ще излизат много интересни данни, ще пишем в списанието за всичко това, което имаме като информация, като например различни избор на предавките във всеки един от болидите. Оказва се, например, че на правите в последните тестове в Бахрейн преди началото на шампионата, например, на обратната права в Сахир, част от автомобилите се движили на 8-ма предавка, други на 5-та. Нали? Просто подбора на предавките, които не трябва да се променят през тази година, е различен, но там идват един куп
компоненти, върху които ще концентрираме вниманието си в списанието в следващите седмици, плюс електрическите системи. Наистина много-много любопитна информация. Следващия въпрос също е чисто технически, той е на Йордан Марков, който е изключително задълбочен и анализира работата на системата за генериране на топлинната енергия. Като конкретният въпрос е следния. Дали има някакъв съединител между мотор-генераторната група, която е вързана към турбото и самото турбо, към двете части на турбото, защото тогава, когато от мотор-генераторната група се подаде енергия, за да се завърти турбото, за да се нагнетява достатъчно количество въздух, да се запазва тогава, когато пилота си е дръпнал кръка от гъста, ще започне изсмукване на другата част от турбокомпресора, на изпускателния колектор и ще се създаде подналягане, ще почне, ще има вакуум. Как е ликвидиран той, дали има съединител между отделните елементи или има клапан. Истината е, че има клапан, който се отваря и доставя достатъчно количество въздух, за да не се получи подобен вакуум и напрежение в системата, като този клапан също така служи и тогава, когато се създаде свръхналягане в системата. Така че няма съединители, всичко е с твърда връзка, работи се с клапани. Така и последният въпрос за днес. Не мисля, че това са. Да, благодаря. Благодаря за вниманието. Ще се видим отново скоро с вашите въпроси.